студенти, на вас мили съученици, пред вас е третият проект на Младежкия парламент, който е благотворителен. Неговото име е Весела Коледа. Насочеността на проекта е изцяло към първокласниците от община Червен бряг, които са 260 на брой, и при успешна продажба на тези сладки удоволствия след коледните празници тези първокласници ще посетят театралната установка в град Плевен. Най-голяма трудност срещнахме при събирането на финансовите средства за изработването на тези торти. Във връзка с това двама души, които отдавна са засвидетелствали своята лоялност и ангажираност към социалните събития в Червен бряг, отново проявиха своята щедрост. На първо място това е инженер Пламен Сачев, народен представител в 41-то Народно събрание, който пое изцяло финансовата тежест на нашия проект. И бизнесменът Красимир Йончев, който е известен, наложил се в хранително-вкусовия бранш в Червен бряг. Той се зае с изработката на тези шоколадови удоволствия. Изказвам на тях благодарност и също и на госпожа Стефка Аврамова, която за пореден път подкрепи Младежкия парламент и предостави място за осъществяване на нашия проект. На всички тях, на всички вас, които сте събрали тук, желая весели празници и една по-добра, по-плодородна 2010 година. Готови ли го писате? Браво!
истина. Абсолютно нямам. Може да я подърна една приятелка, където е не. Да не е, да не е. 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 Да не е, да не е.